Здравейте, аз съм Емил от НИК и днес направихме демонстрация на машини в землището на град Генерал Тошево. Машините, които демонстрирахме, бяха прикачна пръскачка Бертотракер, прикачна пръскачка Квернеланд T3, самоходна пръскачка Квернеланд AX Drive S6, продълбочител Квернеланд DTX, плуг Квернеланд 150S, култиватор Agrisem StripCut 2, директна сеялка Agrisem Emboss, есенна сеялка Квернеланд DL, торачка Квернеланд TL, валяк Actirol 8,3 метров, дискова брана Квернеланд QualiDisc Pro 6 метрова, автономен робот Axeed Agbot модел T2 и представяне на земеделски дронове XAC. Щастливи сме, че посрещнахме толкова много фермери от района. Очаквайте следващите демонстрации на НИК.